Добър вечер на всички. Поздрави от мен, Николай Атанасов, и от изцяло мъжкия екип тази нощ. Виктор Димитров, музикален редактор, Иво Гълбов и Слав Бистрев, звукорежисьори. И гост мъж. Има и една жена, но тя на мой приятел жена. Имаше една такава много стара песен. Кои са нощните гости? Нека не ви държа в неизвестност и напрежение. Поета и писателя Гриша Трифонов и неговата съпруга Мария Дамянова. С тях ще си говорим за градовете, където оставаме, или поне градовете, в които те са оставали или биха искали да останат. Но това малко по-късно. Припомням телефоните за връзка с студиото. Те са с номера 960-1903 и 960-1904. А скайп адреса ни е ясен, скайп. Но името в скайпа ни е Нощен хоризонт, снято изписано с малки букви на латиница. Това бяха уводните думи. Остават ни не малко минути и часове дори до мига на раздялата, така че не унивайте, не заспивайте най-важното. Надявам се, че ще ви бъде приятно в нашата компания. И тръгваме с музика, разбира се. Sincero, da dove cresce la palma, sono un ragazzo sincero, da dove cresce la palma, e prima di morire io chiedo un verso puro dall'alma. Bianca, in giugno come in gennaio, coltivo una rosa bianca, perché l'amico sincero mi dà la sua mano franca. Chiaro, uno di un cremisi acceso, un verso è di un verde chiaro, uno di un cremisi acceso, è come un cervo ferito che cerca pace nell'alma. Il cuore e la mia vita è ferita, coltivo una rosa bianca e non il cardo e l'ortica. Guantanamera, Guaira Guantanamera.
Планета с днешна дата, първо в нощен хоризонт. На първа страница в днешния си брой вестник Труд развенчава една легенда, че ние българите сме много работливи. Ето какво е водещото заглавие в днешния брой на Труд. Българите шампиони по издържаване. Не може да бъде. Ето и подробности, съвсем накратко, разбира се, истинските подробности ще чуете след новините в Да. Българите са най-обездвижената нация в Европейския съюз. Шампиони сме по недостатъчна физическа активност. За такова издържаване става дума, оказва се вестник. Сега, осма страница, Македония затъва като Гърция. Македония си няма никого, който да я спаси, ако се докара до положението на Гърция. А това изглежда все по-вероятно заради неразумните харчове и провинциалните боричкания в Скопие, които водят страната тъкмо към гръцки сценарии. Това пише кореспондентът на вестник Франкфуртер Алгемайне Цайтунг Михаил Мартенс. Вестник. Я да видя кой е този вестник. 24 часа. Ето една любопитна вест наистина, която касае столичани, но и гости на столицата. Да не говорим за това, че София горе-долу стана град държава, имайки предвид колко много хора напуснаха родните си места, за да дойдат в големия град. Площад Света Неделя в София става на две нива. С международен архитектурен конкурс столичната община ще търси идеи за новата визия на площад Света Неделя. Предложенията ще се приемат до 8 април. И завършвам акцентите с публикации в вестник Земя. Само заглавията ще прочета подробностите, както вече разбрахте, и по традиция, поне когато сме заедно, след новините в Да. Танците и фитнесът помитат стреса. Танцувайте и ще се почувствате много по-добре. Спортувайте. Ще се чувствате още по-добре. Най-скъпите спагети в света са в чиния на Версаче. Има си хас. И друга любопитка. В Софийския зоопарк живеят 80 вида риби. Явно няма наблизо до Софийския зоопарк рибари. Това в грига на шегата, разбира се. Сега е крайно време да кажа добре дошли на моите и ваши нощни гости. Гриша Трифонов, поет-писател, поет с китара, тази вечер без китара, и неговата съпруга Мария Дамянова, обречена цял живот, или поне до този момент да живее с поет с китара. Добре дошли, здравейте. Добре заварили. Мария, как е... Как се чувства една жена в обкръжението на един звезден поет с китара? Комфортно или напротив? Аз сега те видя. Комфортно ми, разбира се. След като толкова години сме заедно, няма как да не ми е комфортно, но нека да не си мислят хората, че той свири денонощно с китарата или пък непрекъснато пише стихове или непрекъснато ми рецитира. В никакъв случай не е така. Освен това, за Гриша се знае, че... Поезията не доминира, поезията не доминира в вашето семейство? Не в този смисъл го казвам. Не, аз нарочно така казвам по друга плоскост. Не и прозата, иначе, явно. Иначе, поезията, мога да кажа, че доминира в нашето семейство, защото в нашата къща непрекъснато... Но не само моята поезия. Да, това имам предвид. Точно това ми беше мисълта, че вкъщи непрекъснато идват нови и нови книги на поети. Гриша обича да колекционира първи книги на млади поети. Така че поезията... Не, това е от икономически интерес. Като му прочета първата книга, която е тънка и струва евтино, знам дали да купувам втората, която е по-дебела. Така че има икономическа страна цялата работа. Стратегия и тактика. Да. Сещам се за една млада поетеса, която за своите крехи 19 години вече има роман зад гърба си, първо, а след това е стикосбирка. Едно морско момиче. Ще видим, скоро време, може и пак ще я каня. И защо е написала нещо ново. Русица. Русица, само че за феминултина не мога да се сети. Откъде? От кое море? От Белчик. От нашото море, да. Тази поетеса не я познавам. Не я познаваш, там много трудно ти бъдете. Щом казваш, вярвам. Гриша,
Това ли е твоята муза? И впрочем, ако тя е музата ти, колко стихове си посветил ти на музата? Изобщо поетите, вие имате ли навик да възпявате музите си? Като изключи Моми, разбира се, който отдавна го е направил. Аз не знам за другите поети. Аз съм посветил на Мария две стихотворения, тя и двете не ги харесва. Това с музата е сложно нещо. Музата е нещо имагинерно, което хвърче някъде в облаците. Ти си представяш, че го виждаш, представяш се, че го познаваш това нещо, представяш се, че можеш да седнеш да спиеш едно кафе с него или така да продължиш едно такова общуване. А пък ние сме приятели. Няма как тя да ми е муза и аз да съм и някакво вдъхновение, след като готвим заедно фасул с свински крака. И всички тези ежедневни неща, които се случват. Но тя наистина е първия читател на моите неща, дори преди да съм ги написал. Понеже моя такъв, така да го наречем, творчески процес е много особен. Аз не написвам едно стихотворение и после да има редакция върху него. Аз 10 години си го нося в главата и го разказвам на приятелите си, най-напред на Мария, разбира се. И след това променям, след това нещо се случва и накрая, когато го напиша, се окаже, че няма нищо общо с това, което съм разказвал. Така че тя е първия слушател и първия критик на нещата, които пише. И виж колко е, затова казах преди малко, че има две стихотворения посветени на нея, тя и двете не ги харесва. Което е много, много интересно. Едното е със заглавие Крумовград от тази книга Югоизточната порта, която направих. Това е най-новата ти стихосбирка. Да. Мария от Крумовград и то естествено е посветено на нея. Другото, което е посветено, там вече пише, че е посветено на нея, се казва София Хамбара. Но тя не го харесва, защото Хамбара, това култово заведение, е на пътя между Съюза на писателите и нашата къща. И много често ме отбива и закъснявам да се върна. Тя няма как да го харесва това. Отклонявате от правия път. Отклоняваме от правия път. Аз имам мое обяснение за това стихотворение. Ако трябва да кажа защо не го харесвам, бе силно казано, но така имам някаква съпротива. Това е защото Гриша го написа само за 2 години. Това е изключително кратък период за неговия творчески път. Да. Другите стихотворения ги пише дълго, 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 а това някакси много бързо му се случи. Обидно кратко. И аз си мисля, че не бива да ми посвети такова стихотворение, което за толкова кратко време написа. Следващото най-малко 10 години да го обмисля. Имам такива, но който вече 12 години стои, тогава вече го посвети. Ако и него не хареса, ще престана да я посвещавам. Но като каза 12 години, тук искам да кажа, че Гриша ми посвети втората си книга, на мен и на нашия син, която се появи 12 години след първата, т.е. много-много отлежали стихотворения, което така на мен ми достави огромно удоволствие. Това го казва за първ път и то в ефир. Да. Да. Сега сте пред мен, когато с музиканти и гледам дискографията им, тук съчиненията на събраните съчинения. Те още не са събрани напълно, нали? Не се е случило това, но дай Боже и това да се случи. На Гриша Трифонов. За 60 годишни. Виждаме едно от първите заглавия на негова книга, само че не знам поезия или проза, и Градовете, където не сме. Това е втората ми книга, точно тази, за която говореше Мария, да. Която 12 А-а. Години след първата. Това е стихосбирка. Стихосбирка, да. Всъщност от тези книги само една е проза, Съботни мемуари. Всичко друго са стихосбирки. От тези 8 книги, които съм издал, единствено, Събота мемуари е проза. Тя е особена проза. Това ние имахме първия частен вестник в Хармали, когато живеехме там. И това беше една рубрика, която водих на първа страница. Едно каренце, в което пишех в последния момент, когато вестникът е готов, нещо, което ми хрумва в момента. И след това се появи моя приятел Христо Карастоянов, писателя от Ямбол, който каза, и това плаче за книга. Щом плаче, събрахме ги и направихме книга. 99-та Градовете, където не сме. Началото на 2013-та Градовете, където оставаме. Но нека малко да държим в неизвестност и напрежение слушателите за какво точно става дума, защото това не е случайно заглавие. Това е заглавие на една среща, която предстои
В понеделник, ако не греша. В понеделник, 21-ви. Да казвам ли, че са и мястото? Януари. Има време, ще го кажа многократно. Добре. Сега предлагам да чуем една песен, която ще звучи на тази среща, със сигурност в понеделник. Абсолютно. И тази песен се нарича... Главната улица, по стихове на Валери Станков и моя музика в мое изпълнение. Животът е кратък, а дълга е главната улица. Ако викна сега, ще ме чуят ли в другия край? Или просто да пина с връбчето, ръждива вода от улуците. По-добре ще ми дойде от двойно кафе или чай. Аз се врязах в тълпата, която разменеше вносни цигари и долари. С кришум пих с учениците, глътка бренди и жалих на ум. Футболистите, дето загубили мача, с толкова баламски голове. И курсанта почерпил студентката с малка боза и лукум. И понеже животът е кратък, а дълга е главната улица, ако викна сега, ще ме чуят ли в другия край? Или просто да пина с връбчето, ръждива вода от улуците. По-добре ще ми дойде от двойно кафе или чай. Но какво диря аз в тоя град на павета и две стари кина? За какво бях дошъл, за какво ще си ида, не знам. Панталон си уших, взех си диплома и намерих добра жена. Като стара китара във ъгъла тя звъни, да не бъда тъй сам. И понеже животът е кратък, а дълга е главната улица, ако викна сега, ще ме чуят ли в другия край? Или просто да пина с връбчето, ръждива вода от улуците. По-добре ще ми дойде от двойно кафе или чай. А когато сред нощ се кача без билет в автобуса за никъде и зад мене се хлопнат зловещо в кочанените му врати. На последната спирка ще падне без копчета от дългото тикане моята плаха душа и ще плюе на ахилесовите си пети. И понеже животът е кратък, а дълга е главната улица, ако викна сега, ще ме чуят ли в другия край? Или просто да пина с връбчето, ръждива вода от улуците. По-добре ще ми дойде от двойно кафе или чай. Понеже животът е кратък, а дълга е главната улица. Вие слушате Нощен хоризонт. След секунда ще се чуем с един много известен поет, писател, драматург, и режисьор, и певец, и какво ли още не.
който празнува днес, но той не е Атанас. Впрочем, честит имен ден на всички, които празнуват днес, е Атанасов ден. И този поет, за разлика от Гриша Трифонов, който е тук в студиото, всяка година за рождения ден на съпругата си и посвещава по едно стихотворение. Става дума за Недялко Йорданов, да ни е жив и здрав. Недялко, желая ти много здраве и творческо вдъхновение още поне 50 години, а след това вече музата може да избяга от теб завинаги. Не, благодаря ти, Ники, другателен си. Как? Знаеш ли, преди да те набера, си помислих за това преди колко много години в Витис тогава, сега надвис, гледахме с такъв възторг твоята пиеса. Ако не греша, тя е и първата ти пиеса, май. Да, ако се вероятно говори за Ние не вярваме в щерки, или ще те накарам да се влюбиш под това заглавие. Точно така, да, ще те накарам да се влюбиш, беше на сцената на надвис, но сега на поредния ти... Ме ти бил тогава сигурно ученичи, маничко. Юноша бледен. Юноша И сега, точно, защо се сетих за тази пиеса? Искам да попитам сега на поредния ти рожден ден, вярваш ли се още в щерки, ли? О, цял живот се вярва в Штъркили. Помня, че когато го изтърсих това като реплика в пиесата и така я кръстих, имаше взрив от недоволство, как е възможно да се вярва в илюзии някакви. Но живота е една голяма илюзия, казвам нещо много банално. Чакай да ти кажа сега. Ти знаеш, че има една песен Мъжа на 40. Не е пее Стефан Данаилов, нали? Да, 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 спомням си. Тя беше дует с Маргарита Хранова, ако не греша. Не. Те пееха моето мъжко момиче. Имаше една песен Мъжът на 40 години. Колко е страшно да бъдеш влюбен на 40 години. Да, точно така. Да, това е Гриша Трифонов. Да, специалния поздрав е Гриша. Да, благодаря ти. Мъжа на 50, кой е пееше, не помня. Аз я пееше. Аз така кажа сега. Аз я изпях на тази песен. Така. Даже дори наскоро знаеш нещо много интересно. Да. В магичния театър на Антраник Шавар Шарабаджан Астор. Имах руска вечер, която стана международна и едно много красиво момиче, на около 18, 19, 20, плахо попита от първата маса, каза, извинете, вие не пеете ли Мъжът на 50? Казвам, да, аз я пея тази песен. Но моля ви се, изпейте ми. Аз тогава бях първи клас и баща ми имаше рожден ден тук. И вие му изпяхте и много ми хареса тази песен. Така, сега вече има и Мъжът на 60. Да, ясно, продължаваш тата хронология. Дай Боже, да има и Мъжът на 80. Чакай сега, Мъжът на 60 я пее Стефан Димитров. Точно така. Така. Казваш, Славя, нали дано да има Мъжа на 80. Защо прескачаш Мъжа на 70? Защото е много наблизо. За теб е наблизо, аз съм го минал и за сведения, значи може. Ти си го минал, но скоро. Значи все пак е наблизо. Аз ставам на 73 и какво ти кажа? Вече не знам дали човек трябва да празнува рождените си дни или трябва лека по лека да се сбогува. Ние да ти го честим рожден ден, а пък ти ако искаш го празнувай, да си жив и здрав, а пък другото си го решаваш сам. Ще го празнувам, няма начин. Разбира се, ще се събере най-близките хора. Днес фактически, виж, значи как ми хвана в първите минути на рождения ми ден. Ще се го представам с най-близките хора. Разбира се, но ти казвам, че не е особено весело вече. Ти знаеш, рождените дни от една годишнина нататък вече не носят тази радост. Строят малко по-особено. Не е тъжно, разбира се, защото в крайна сметка аз знам, че достигнеш ли върха, продължаваш нагоре. Има друг живот нататък, така че няма нищо особено. Става да се сбогуваш сегашния и да се отдадеш на следващия живот. Но така че не съм песимист в случая, нито черноглед, но все пак няма да си повтори този живот, за съжаление, а той си беше хубав. С всичките плюсове и минуси. Да.
казано математически. Превърнаха ни в математици, кой знае защо. Все нещо смятаме, пресмятаме. И се спомням едно стихотворение. Ти знаеш ли, аз много отдавна мисля на тази тема, да не кажа от дете още, защото така се стегаха обстоятелствата в живота ми, че от малък тръгнах по гробища и затова гледам много така нормално на смъртта. Но много отдавна, значи бил съм, колко съм бил? Бил съм, нямал съм 40 години, когато написах едно стихотворение, в което имаш такъв, такива два куплета. Не знае още колко има, но има някаква отсрочка. Луната днес е запетая и утре чак ще стане точка. Не знае още колко има, но тихо цъка времемера. Какво е вчера, бивше утре, а утре предстоящо вчера. Така че, какво ти кажа сега? Макар и поетично, много точно казано. Днешно стихотворение не съм си го написал още, но ще се опитам да го напиша. Недялко, желаем ти от сърце всички ние тук в студиото за един красив празник, за един празник, който да те заради с много позитивна енергия. Така ще бъде, да, знам. И ще се радвам, примерно, в навечерието на пролета, защо пък да не гостуваш тук в студиото? Ами аз съм ти гостувал няколко пъти, обаче... Вярно е. Да, и то с голямо удоволствие, защото наистина сега това не е комплимент, говоря ти съвсем нормално и не като приятел, даже говоря ти като слушател, ти се водиш прекрасно предаването, много естествено, хубаво и бих искал ти да изпееш някаква песен. Ами, живот и здраве на... Чук на Гришта много хубавата песен за улицата. Много хубавата песен. Знам и като текст на Валери. Благодаря ти. Искаше Гришта да си изпее негова си песен. Ами, това ще се случи тук от неговия диск. Както се казва в една песен някога, но не точно сега. Добре, Гришта. На 22-ри срещу 23-ти ще бъда тук аз с китарата си, защото въпросната нощ ще посветя почти изцяло на Владимир Висоцки. А, да, разбира се. На 25-ти се навършва. Ще ти слушам. 75 години от рождението му и по този повод пък с Растор правим традиционния концерт-спектакъл, който ще бъде в Надфис. Да. Една сцена, която на времето му омагьосваше като млад зрител. Кога ще бъде това? На 27-ми. 27-ми неделя. В Натви ще бъде вечерта. В Натви, да. Така че заповядам, ще се радвам да се видим. Добре, благодаря ти. Наистина, от сърце ти желаем всичко най-добро и преди всичко здраве и много вдъхновение още. Искаме още красиви стихове от теб. Благодаря, Ник. Жив и здрав да си. Нашата къща сама изоставена, като изваден от релси вагон. Два катинара и поща забравена, жълти квитанции за телефон. Всичко е същото, книгите, вещите, снимките, шкафът потънал в прах. Още стоят на камината свещите и върху масата стария шах. Живи сме, нищо не е загинало, даже в хладилника бучките лед. Спи замразено младото минало, старото бъдеще чака отпред. Живи сме, нищо не е загинало, даже в хладилника бучките лед. Спи замразено младото минало, старото бъдеще чака отпред. Нашата къща сама изоставена, като изваден от релси вагон.
два катинара и поща забравена, жълти квитанции за телефон. И в тишината пълна мистерия, бавна мелодия, Штраусов валс, пъшка макар с изтощена батерия, оня часовник на кръглия час. Живи сме, нищо не е загинало, даже в хладилника бучките лед. Спи замразено, младото минало, старото бъдеще чака отпред. Живи сме, нищо не е загинало, даже в хладилника бучките лед. Спи замразено, младото минало, старото бъдеще чака отпред. Още честит рожден ден на Недялко Йорданов. А ние тук продължаваме разговора с Гриша Трифонов и неговата съпруга Мария Дамянова на вечерието на един спектакъл, който ще се състои в понеделник от 19 часа, предполагам. 18. Защо толкова рано? Ами, такива са им традициите в библиотека, в столична библиотека, и ние трябва да се образяваме с това. 18 часа, зала Надежда. Театралната зала, където играе театър Възраждане. От 18 часа. И този спектакъл е озаглавен Градовете, където оставаме. Това ще питаш Мария, защото тя ги озаглавява така спектаклите. Да, тя е автор на сценария. Тя е автор на сценария. Аз се опъвах, може би, 5 години да го направим това, но накрая не може, няма как. Казва, няма да сложа салата за ракията и аз просто Накрая кандисваш. Градовете, в които сте оставали или оставате, или искате да останете, са страшно много на брой. Да изчета ли този дълъг списък? Карнобат, Крумовград, Стара Загора, Свиленград, Кърджали, Одрин, Първомай, Димитровград, Ямбол, Казалък, Петрич, Хасково, Бургас, Пазарджи, Харманли, ясно, Черпан, София, Пловдив, Ветрен и накрая Барселона. Е. Ма не случайно може би е на финала Барселона, защото това е града, в който сигурно искате да останете завинаги. Forever, както казват в Таджикистан. Много бих искал в Таджикистан, да. Точно така казват. Да, и в Узбекистан така казват. И в Узбекистан мисля, да, че така казват. Това са градовете от Югоизточна България. Това са, знаеш, човек не може, когато казва, когато обича родината, той не обича цялата родина. Той обича това, което познава, там където живее. Така. Тоест, когато казваш, аз обичам майката, ти обичаш твоята си майка, не общо майките по света. Та това са градовете, в които сме живели, тази източна България, която после прочетох една книга за източна Румелия и се оказа, че това е всъщност източна Румелия. Тя си има столица, това е Пловдив, има си пристанище, това е Бургас. Има си всичко като отделна държава. И това, което ме смая от тази книга за източна Румелия, което разбрах, как тези големи български мъже са работили за съединението на източна Румелия и княжество България, губейки държава. Защото източна Румелия е била отделна държава. И тя е можела да бъде отделна държава с отделен монарх, но те в името на обединението на България се лишават от тази държава, за да има една голяма България. Но това го разбрах много по-късно. Когато съм го писал, не съм ги мислил тия неща. Добре, но сега е време за Прашинка любов. Прашинката любов по текст на по стихове на Калин Донков. Преди новините в един, а след новините продължаваме разговора с Гриша Трифонов и Мария Дамянова, неговата съпруга. Запуснатия храм, скриптящите си порти не затваря и жадната душа на януари, като последна свещ блещука там. След обедът отстъпва размножен в безбройните
Другите значения на здрача, градът е общество от минувачи. Животът е почистен и снишен. Животът е под слон необходим. За малко сме и в него приютени. Разпънати от смешно двоумение, да седнем ли или да постоим. Студът под пепеливите палта стезава грубо и пристрастно. На този свят смъртта е безопасна, но строго забранена е смъртта. На този свят все още предстоим. Същината му лукава, каквото сме загубили, остава. Каквото припечелваме е дим. А утре ужас ще ни възвиси, или крушение ще ни разпали. И само силна като цианкали, прашинката любов ще ни спаси. А утре ужас ще ни възвиси, или крушение ще ни разпали. И само силна като циянкали, прашинката любов ще ни спаси. We'll be right back.
Вие слушате Нощен хоризонт. И в Нощен хоризонт тази нощ е заедно с мен Никола Атанасов, с колегите Виктор Димитров и Иво Гълъбов Сообистрев и с нощните ни гости, поета и писателя Гриша Трифонов и неговата съпруга Мария Дамянова, които заедно са сътворили музикално-поетичен спектакъл, наречен Градовете, където оставаме. Припомням срещата с тези градове и с главните герои в тях. Мария и Гришата ще се състои от 18 часа идващия понеделник, 21-ви, в Столичната библиотека. В центъра на София, на площад Славейков. Зала Надежда. Зала Надежда. Ти спомена за едно стихотворение, по-скоро Мария каза, че едно от двете стихотворения, които си посветил, нещо няма да и двете не ги харесва. И двете не ги харесва, но това особено много е дразни. Или е дразни по специфичен начин. София Хамбара. Да. Това искам да видим дали и нашите ни подразни. Тук в студиото и слушателите. Любопитен съм се. Ще се опитам да го прочета. Само искам да кажа две думи преди това. Това стихотворение е един, как да кажа, един пример как от живота става поезия, но от поезията живот не става, както знаеш го този израз. Хамбара е, ти знаеш, то е култово заведение, там идват всякакви хора, имаше по-рано премиери на книги, музика на живо, Ценко Минкин свири на пиано, например, Исхак Финци свири на цигулка в него. То е такова особено заведение и понеже ми е на път от Съюза на писателите, където работя, до къщи, то ми е на път и много често се отбивах там. Духът му е особен на това заведение. И там една от барменките, която се казва Теди, студентка, която работи като бармен в това заведение, влизам веднъж през зимата, още не е отворил заведението, там се подреждат инвентара, чашите го правят и я питам, как си Теди? Тя казва, ми зимувам. Знаеш как е. И кой знае защо, аз в момента разбрах, че това е стихотворение. И ето сега ще го прочета, за да видиш и да видите слушателите как всъщност понякога от две думи се ражда стихотворение. И така, София Хамбара на Мария. От всякъде си тръгвам все по-сам, понеже никой не излиза подир мен от никъде. Да бях шофьор, щях да се взирам в обратните огледала на зимата, но снежен пешеходец се обръщам на всеки ъгъл. Никой, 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 никого. И влизам в бара. Как си, Теди? Питам. Зимувам, казва тя. Зимувам. Знаеш как е? Знам, казвам. Казвам, но не знам. Понеже нищо не разбирам от женски думи и мълчания, от женски смърти и безсмъртия. Защо са розови косите им? Дали ги топлят повече от русите? Аз не разбирам нищичко от женски зими. И трябва просто да се върна обратно в мъжките виелици, в които няма кой след мен да дойде никога. Това стихотворение, между другото, като попоръчка за днешния ден, не защото е Атанасов ден, това е друга тема, а защото днес се оказва, че е Международен ден на снежния човек. Знаете ли това? Е, не го знаех. Да. И аз бях много, много изненадан от този факт. Но се оказа, че се празнува много години насам. Сега, кой както намери за добре. Нищо не ме очува, след като разбрах, че има и ден на туалетната международен, вече снежният човек въобще не може да ме очути. Не, не, това вече малко по-друго яче звучи, но до Световен ден на снежния човек, Международен ден. Не, виж, има някакво основание. Ти представиш си колко е самотен този снежен човек. Всички говорят за него, никой не го е виждал. Само едни стъпки големи, които не знаят дали са истински или са някаква фалшификат. И ако има наистина снежен човек, ти представиш си каква самота е. Ужас. Да, така, но, че... но всички го обичат, независимо от това, че той е сам там. Те точно за това го обичат. Някъде... Точно за това го обичат, според мен. Някъде в планината. Тази дата обаче била избрана не случайно, 18 януари,
единицата от 18-ката символизирала метлата на снежния човек, а осмицата тялото му. Ама ти говориш за снежния човек, който е направен от децата. Да. Аз се разбрах за йети. И за снежния човек. Не. Он е с голямата стъпка. Голямата стъпка. Не. Снежко, да. Но той също е самотен, така че... Идеята е на Корнелиус Грец. Името подсказва, че не е от Коми. Германец е. Така, той 25 години е събирал информация за снежните човеци, снимал ги е изобщо някаква колекция и влиза в рекордите на Гинес с тази своя колекция. Ето как човек може да се прочува благодарение на снежните хора, които се разтапят в края на зимата. А тя уж зимата си отивала на Атанасов ден. Въобще не се тръгва. Това затопляне е кратко. Така, че, да не се заблуждава. Да не се заблуждаваме. Зима, не зима, ние все така, поне някой от нас де, ни тегли към лятото и веднага се сещам за една много красива това песен, която винаги само с суперлативи ще говоря, лятото. Песен, която щом прозвучи, винаги ражда много топлота и обич. И тега по някакъв начин, да. Защото колкото и да е красива песента, е тъжна. Може би е красива, защото е тъжна. Да не знам. А знаеш ли какъв е, всъщност, какво е противоречието в тази песен? Тя се казва Лятото и уши за лятото, а всъщност това е една есенна песен. Защото става просто за септември и за отминалото лято. Да. Затова е тъжно. Да. Лятото на 2012 отмина, така че можем да внесем мъничко тега в предаването ни с нея в очакване на лятото на 2013. Преди да чуем обаче тази песен, да припомня телефоните за връзка с студиото. Ако някой от слушателите желая да влезе в пряк контакт с мен и най-вече с моите гости, Гриша Трифонов и съпругата му Мария Дамянова, може да го стори, ако набере телефони с номера 960-1903 или 960-1904. А тези, които са компютърно въоръжени и имат интернет, с чиста съвест биха могли да се свържа с нас и в скайп на адрес Нощен хоризонт. Сезон, през който мен няма. И в стаята, която уж е моя, понякога се спира мама. Прозорците закрива с бели листи. Праха от масата изтрива. Успира се за миг и се замисля. Въздъхва, може би, и си отива. Въздъхва, може би, и си отива. Какво е всъщност лятото? Какво е? Очи на северно момиче или жена, която уж е моя. И цели 10 дни ще ме обича. Очите ми закрива снежни длани с топли ласки ме опива. Но тя при мен не може да остане. Въздъхва, може би,
и си отива. Въздъхва може би и си отива. Всъщност лятото какво е? Септември към морето слиза и младостта, която уж е моя, трепери в лятната мириза. Сама сред топлите и бели дюни, от вятъра студен се скрива. Навярно тя си спомня своя юни. Въздъхва може би и си отива. Въздъхва може би си отива. Нощен хоризонт. И първия нощен слушател за тази вечер. Здравейте. Добър вечер. Пояснение на края. Какво е лятото за мене? Слънце, пясък и вода. Но морето не е до колене. И белият пясък не става на бели стотинки. Просторите са все така далечни, а звездите едри са заковани над Фамагуста. Там птиците умират залепени. А пейката до мен е празна. Отмина лятото. Животът отмина. Не, крещя и ставам. Скалиш прихващам косите разпилени и крача по плажа пуст и празен. Да. Презен. Поетичното присъствие в студиото се буди и поетични настроения у слушателите. Нека да се чуем сега. Благодаря за това обаждане, разбира се. Да се чуем и с другия слушател, който очаква включване. Здравейте. Добра нощ на господин Ники и неговите гости. Благодаря. Добра нощ. Песимистично го бехте ударили. Аз искам да ви кажа един истински случай. Знаете, че има идеализъм и трябва повече оптимизъм. Ма изобщо не сме песимистично настроени. Грешно сте ни приели и възприели. Гледате, за прераждането оплашили сте се какво ще стане след това. И за кое искам да ви кажа. Да, за прераждането. Едно... Много бягаме от поезията и от поетичното настроение. Така че ако искате за прераждането, да си говорим друга вечер. Ако имате някакви въпроси към гостите, не, сега е момента да ги зададете. Към гостите нямам въпроси. Няма. Аз само исках да ви кажа, че това, което вие сте се оплашили за умирането и се чудите как да го приемете, исках да ви кажа един истински случай. Ма чакайте сега, вижте, никой не се е плашил от нещо. Чули сте явно разговора ни с Недялко Йорданов, който също беше убеден, че след върха се продължава нагоре, така че за никакъв страх не можем да говорим. Благодаря ви за това обаждане. 960-1903, 960-1904, Skype Нощен хоризонт. Аз съм безкрайно любопитан, защото наистина спектакълът е след броени дни, градовете, където оставаме, по сценарий на Мария, музикално-поетичен, ясно, ще има и поезия, ще има и музика. Хората на сцената сте вие двамата или... Само ние двамата. Само вие двамата. Да. Идва момента, в който човек трябва да се изправи и да си каже думите или това, което е направил от думите, както в случая Мария го направи.
и да си понесе и доброто, и лошото. Да не се крие с гърба на някой друг. Затова на сцената няма никой. Само ние двамата сме. Честно ти кажа, аз се изненадах, като чух моите стихове прочетени от женски глас. Защото винаги съм си мислял, че това са мъжки стихотворения и те звучат единствено изпълнени от мъж. И това винаги ме спирало, когато се появи тази идея за този, айде да го наречем спектакъл, той е средно между рецитал и спектакъл, дай да не му търсим точната форма. И даже спомням колко съм изненадан от едно стихотворение, което е писано от мъжка гледна точка, от мъж, как звучи в прочетено от жена. И то от най-близкият ти човек. Човек никой не може да предполага. Близките най-често и най-сериозно ни изненадват, да. Това е сигурно. Само искам да кажа, че това не е пътеводител. Тоест, някои от градовете не се разпознават. Това е как аз съм ги усетил. Моето преживяване в този град. Тоест, да не очакват хората, че тук ще се разказва, като се говори за Бургас, например, и тя непременно да има море. В моето стихотворение за Бургас, едно от двете, които е в този спектакъл, има една голяма река. В Бургас няма такава река. Но когато пътуваш от Харманли към Бургас, отдясно ти се появяват едни езера, блата или каквото ти дойде на ум, но те изглежда като една голяма, дълга река, която тече към Бургас. Затова това е моя Бургас. Това не е курортистите, не са кръчмите. Това е друго. Какво на мен ми се е случило? Какво съм видял там? И се спомням за думите на Казимир Брандис в писма до госпожа Зет, в която той... Цялата книга е под форма на писма до една измислена госпожа. И там казва: госпожо Зет, аз бях в Рим, но не мога да ви напиша нищо за Рим. Аз не видях Рим. Видях църквите, видях сградите, но не видях Рим. Ако аз бях катастрофирал в Рим и бях си счупил ребрата, през болката на моите счупени ребра, аз щях да ви разкажа за Рим. Но на мен Рим не ми се случи. Така е и с тези градове. Но ако искаш, Мария, може да прочета стихотворението за Пловдив. Задължително, но преди това да се чуем с слушател. Добър вечер. Добър вечер. Всяка вечер във слушам, почитание и поздрави на вашите гости. Искам един коментар да дадам за поезията. Така като погледнах нагоре към небето, ми се стори, че видях Вапцаров, Христо Ботев и Пеев Яворов. Какво ще каже вашия гостенин за тяхната поезия? О, Господи! Каквото да кажа, все ще бъде малко. И това го казвам не защото сме ги поставили в един пантеон и те са недосегаеми и казваме, всъщност ние по този начин бихме ги унищожили, но те са живи. Аз първите ми стихове, които съм прописал, то е заради Дебелянов и Яворов. И то след като училището ме е накарало да не харесвам българска литература и българска поезия. Тоест, трябваше сам да стигна до тях. Това са върхове, които наистина могат само да светят. И никакви опити за преоценка или за пренареждане на тази съкровищница не бива да бъдат допускани. Те са някъде там високо над нас, а ние да си гледаме нашите земни неща и да се опитваме поне малко не да приличаме, а да сме облъхнати от това, което те са направили. В скайп Васил Стоянов, който ни слуша в Гьотеборг, Швеция, ни пише: дайте думата на Мария. Мария, даваме ти думата. Нека не мисли господин Стоянов, че са ме забравили. Аз присъствам тук в студиото съвсем сериозно, макар и по-малко да говоря. Какво да кажа? Аз за спектакъла мисля, че нямам какво да разказвам. Най-добре слушателите на Нощен хоризонт, ако имат тази възможност, разбира се, да дойдат и да ни чуят. В София или в други градове, където... Да, слушателите в София, разбира се. В другите градове, когато имаме възможност да посетим тези градове, които сме включили в нашата разходка с България. 20 на брой са преди 20, малко. Да, 20 са градовете. Надяваме се във всички тях да гостуваме и да представим нашия спектакъл. Иначе спектакъл е моето виждане за подредбата на стихотворенията на Гриша. Аз съм прочела тази книга
Югоизточната порта по различен от него начин. Сложила съм една рамка от две стихотворения, които той пък е избрал да сложи за среда на книгата си. Но мисля, че и двата погледа са добри за поезията, защото това, което направихме с нашия спектакъл, дава възможност хората да чуят тази поезия. Аз винаги съм мислила, особено напоследък, че поезията има нужда от много силен пиар. Има нужда от много голямо показване. И този нашия спектакъл е един такъв малък опит да се покаже поезия. Той е направен с един, с едно, как да кажа, ретро намигване, защото така е изградено представлението, че ние сме така в ролята на едни учители, които правят една поетично-географска или географско-поетична разходка из Югоизточна България. Повече няма да разказвам, за да остане нещо, което да изненадва тези, които ще дойдат да ни видят в понеделник. Аз само искам да допълня, че това, с което ме, това, заради което съгласих на въобще да направим този спектакъл, е това, че на мен не ми харесва, че излиза нова книга, прави се премиера, вдига се шумена и демес около тая книга, без значение чия. И след това изчезва. След това се появява нов автор с нова книга, пак се дига 10 дена гюрлотия, после той изчезва. В края на краищата поезията може да се чете и 4 години и 5 след като е издадена книгата. Дай Боже, цял живот след това да се чете. А ние малко така оставяме нещата до този пиар, за който тя казва, но той е в рамките на един месец, когато излезе книгата. Оттам нататък като че ли забравяме за този автор. А на мен ми се иска да видя и аз да проверя за себе си какво е оцеляло през тези години, защото книгата не е нова. Тя е от 2009 година. Айде, за себе си исках да видя какво харесват хората 10 години след като е, т.е. 4 години след като е излязла. Лесно е в момента премиера, цветя, почерпка, нали, всичко е много красиво. И на другата година никой не помни. Това за мен е една много важна проверка. Не, че ще ме отклони от пътя, по който съм тръгнал, но искам да знам. Тези неща само на премиера ли звучат добре и само тогава ли харесват хората? Или и 4-5 години по-късно? Продължават да вълнуват и... Защото в края на краища изкуството не е спринт на 100 метра, това е маратон. Да, ами сега да чуем и това стихотворение в така прочит на Мария, но преди това слушател в ефир. Добър вечер. Живи и здрави вие, екипа, уважаемите гости и слушатели Георгиев от Враца. Господин Атанасов, мога ли да помоля гостенката ви да изпее една песен, като може и само той пее? Така, ами, дайте ще пее. Дайте на тази да изпее една песен там, каквато и да било песен. Стига да и се пее, няма лошо. Не знам дали има такова настроение. Съжалявам, но няма да мога да удовлетворя вашата молба, защото аз се страхувам да пея. Но бих могла да прочета едно стихотворение, което разбирам, че е различно от вашето желание, но все пак е нещо. Добре, слушай. Кое стихотворение си? Последното от книгата може да прочетеш. Десния бряг на Марица. Десния бряг на Марица. На мен ми се щеше да върна малко направи си темата, ти избора, не? Темата с зимата, защото мисля, че тя все още не е приключила, и да прочета Черпан. Добре. Защото одеве, когато ти прочете София Хамбар, аз мислех да ти върна така топката с Черпан. Черпан е едно стихотворение, което е посветено на Виолета Христова, една прекрасна българска поетеса. Тя е от Черпан. По зимите ще ме познаят, когато падне дъха в сняг в градините, в които са играели деца. На други зими ще ухае този сняг, дошъл от много, много отдалеч. От други есени ще е роден и други пролети ще го разлистват радостно. Ще бъде просто сняг от друга зима. От други песни и разпятия, от гари злачни и усойни, където няма скръб ни болка,
несъмен някакъв протест. Но аз си искам болката. Скръпта си искам. Гарите. Навярно, за да вярвам, някой ден да се завърна. И по зимите да ме познаят. Дранош, благодаря за хубавата музика и за поетичната вечер на гостите. Пожелавам здраве и щастие. Пожелание от Петър Велчев в скайпа. Той е от Казанлък. Петър Велчев от Казанлък, не е Петър Велчев от София. Пише и Хасково. След това пише и България. Да. Може би и той има градове, в които остава и пребивава като вас. Слушател отново в ефира. Добър вечер. Добър вечер. Няма чушки кой да сади. А поети пълно и стари и млади. Приятна вечер. Да, еми, това е положението. Затова ядеме македонски, турски и други такива зеленчуци, не само чушки. Абе, добре, че ги има поетите и добре, че в години на световната, какво години то стана, десетилетия, ако не и повече, на световна, на световна криза, а дори и 20-летие. Имам предвид не само кризата в България, на планетата ни, но като че ли пък кризата генерира раждането на нови поети и на нова и красива поезия. И това е логично. В тежко време изкуството и красотата на едно или друго изкуство спасява, ако не света, поне хората. Да, ма ето човека казва, няма чушки, кой да сади. Да. Поети колкото искаш. Аз трябваше да го питам, този човек сами са съдили чушки. Силно се съмнявам. Другото, има един израз на Хьолдерлин, който казва, кому е нужен поетът в оскъдните времена. Само, че времената винаги са оскъдни от към душевност. И, така, че нищо не се е променило. Няма добро време за поезия. Защото има един такъв въпрос. И сега време ли е за поезия или не е време? Няма такова време, което да е за поезия. Няма такова време, което да е за изкуство. За изкуството. Понеже изкуството се ражда не поради, а въпреки. Пак нищо ново не казвам, но е така. Той е когато... Той се ражда от несъгласието с света такъв какъвто е. И ако не можеш да промениш света, можеш да промениш... себе си някакси. Или да се опиташ да го обясниш, да кажеш, че не е чак толкова лош този свят. Да, всички виждаме, че като е зима, улиците са непочистени и плъзгаме, падаме, ходят в пирогов, чупят си краката хората. Но нека да видим зимата и така, както съжалявам, че го казвам с пример от това, което прочете Мария. Да, тази зима да видим. Тази, която идва от други времена, която е човешка и истинска и топла. А другото, това, което става по улиците, ще го преживеем някакси. Да, надявам се. Слушател пак, добър вечер. Добър вечер. На Гриша и на Мария специални поздрави и ме интересува с колко километра в час влизате в съседния град. Много бавно. Много бавно, а още по-бавно излизаме. Живи и здрави и двамата. Благодаря. Благодаря. Да, благодаря ви. И веднага друг слушател в ефира. Здравейте. Здравейте от Любимец. От нашия край. Здравейте. И по-точно от Малко Градище. Живи и здрави до година до Амина. Вие там нашите земляци, заедно с нашия водещ Николай Атанасов. И той, който има някои насковци днеска около него в семейството, и те да са му живи и здрави. Благодаря. Аз искам да ги помоля да кажат как решиха точно така да видят морето от Хармали, покрай Атанасовското езеро. Много ме заинтригува този поглед на морето. Ами, значи аз сега да отговарям, защото аз съм го писал. Бургас е много важен град за мен. Там имам страшно много приятели и много често съм пътувал от Хармали за Бургас. Дали да напиша текст за някоя песен, дали за рожден ден, дали просто за да отида и да вляза в тази бургаска атмосфера. И винаги това ми е било много странно. Пътувам и виждам от дясната страна се появява една голяма река. Тоест,
Представата за един град, ако щете и за един човек, тя не е задължително да бъде еднаква у всички. Най-важното е човек да каже своята си представа, да покаже своето виждане за нещата, за градовете, за случките, за хората. И ако е достатъчно искрен и ако малко от малко му се получава, то става и го харесват и другите хора. А пък специално Бургас и морето, аз казах преди малко, че когато установих, че аз всъщност съм писал за Източна Румелия, наистина Бургас е пристанището на Югоизточна България. Варна е друго. Варна също е красив град, също е на море, но той не е, това не е нашето море. Нашето море е там, до Бургас. И затова ни е друго отношението и към Пловдив, и към Ямбол, и към Стара Загора. Това са градовете наистина, в които оставаме. Поне за себе си мога да говоря. Да, пак слушател. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ли? Димитър Шихинов от Димитровград. Пак от нашия екип. Лека работа на екипа и успех на гостите в турнето. Благодаря ви много. Съжалявам, че стихотворението Димитровград е много дълго и няма да мога да го прочета, но когато гостуваме от Димитровград, ще се видим с вас и ще ви го подаря. Една молба. Да? Ако може и двамата да кажете по нещо за себе си. Какво сте мечтали да станете, какво сте станали после и така нататък. Благодаря. Лека вечер. Да. Аз ще ви отговоря за думи. Цял живот съм, от малък съм се знаел, че се занимавам с думи и с това се занимавам. Било като редактор, било като писател, било като читател. Аз нямам друга мечта. Това ми е била мечтата и тя все още е осъществена до някъде, защото тя не само, че трябва да се осъществи, но трябва да се осъществи напълно. Така че за мен е това. Това е много си хитър. Това е мечта, която се осъществява цял живот. Да, така е. Това е повече от хубаво, защото когато човек изпълни своята мечта, когато вече е факт тази негова мечта, какво му остава? Освен да мечтае за нещо ново, друго. Не искам за друго. Това е единственото. Аз вярвам в думата, в думите. Знам, че те са най-важното нещо. Безкрайно се ядосвам, когато ги чувам употребени неправилно, грешно, от хора, които не разбират и на които кой знае как им е даден достъп да влияят и върху хората. Мразя административния език, мразя скучния език, мразя неинформираността, непознаването на езика. И въобще не ме касае това, че всички знаят английски. Искам да знаят български. Така. Ако трябва аз да кажа какво съм си мечтала като малка, Да се омъжи за грешът телефон в един ден. Това най-вече, да, разбира се. Но когато аз бях малка, в България не се говореше за реклама. Аз днес се занимавам с реклама. Така че някак си съм се разминала с мечтите си, но пък това, което сега работя, ме удовлетворява. Така че ако съм имала тогава възможност, познания по-скоро в тази област, сигурно съм щала да мечтая това да правя. В твоя случай ти си имала мечта, но не си знаела, че това ти е мечта. Да. Кога и как се запознахте с грижата? Не казвай всичко. Ами как се запознахме? Аз работех в Крумовград в отдел култура и естествено като грижата се прави с китара или без китара? Да, аз имах грижата да каня гости за различни събития и така между многото покани към различни творци имаше покана и към Гриша. Бе, в интерес на истината нещо, в един момент зачастиха поканите към мене и аз се казах, че нещо има там. Нали всички чуха, че Гриша каза да не казвам всичко? Да. Така че аз няма да кажа всичко. Но така се запознахме, наистина, това е факт. И така. Да. Вече 20 и 2 години живеем заедно. И преди това още 4. Значи да. Много години се познаваме вече. Четвърт живот горе-долу. Докарахме го. Четвърт век. Време е и за музика, си мисля аз.
отново ще прозвучи песен от албума на... Но аз искам да кажа нещо. Да. Предишната за лятото, когато слушахме, държа да кажа, че китарите, които се чуваха там и аранжимента на песента е на непрежалимия Пламен Ставрев, един от нашите приятели и мой брат, който миналата година така се разделихме с него. Сега някакво съвпадение, пък че следващата песен е по стихове на Биньо Иванов, един невероятен поет, който също преди години се замина, но такива са. Но песента няма нищо такова, т.е. няма да ни обвиняват в песимизъм и че чакаме смъртта. Да, добре, оптимистично. Просто държа да кажа кои са авторите на стиховете, които изпълняват. Да. Ти, пишейки песни, това и друг път сме си говорили, не знам дали е в ефир, но така по-приятелски, когато сме разговаряли с теб, ти това си споделял, че предпочиташ да пишеш музика, да създаваш песни, но не по свои стихове. Ами да, така е. Много е просто. За да стане песеното на стихотворение, то трябва да ме изненада, трябва да ме провокира по някакъв начин. Моите стихове няма как да ме провокират, тъй като ги знам с запетайките. Тоест трябва да е нещо ново, което го прочитам и си казвам, и да намеря песента в него. Някак си в моите... чисто технически мога. Аз мога да изпея телефонния указател. Има хора, които пеят по мои стихове песни и понякога се получават и наистина добри. Писал съм текстове за песни на Тони Димитрова и на Пламен, на Асен и Милица. Но това е друго занятие. Там имаш музиката, сядаш и написваш текст, който да звучи така, все едно, че певеца го е измислил. Т.е. от негова гледна точка, да му влезеш под кожата. Просто това са различни науки. Тази да си пея моите стихове, не можах да я науча. Да, но за сметка на това пък си изпял немалко песни по красиви стихове, които са те изненадали. Така е. Наистина трябва да има изненада и провокации. Иначе машинално става. Сядаш, измисляш една мелодия, нареждаш и ни акорди. На мен самия няма да ми е интересно и ще ме е срам от жена ми. Добре, и тази песен ще бъде изненада за публиката. Абсолютно. Тогава ще си взема шапката, ще се сбогувам с Бого, с котката и ще изляза да те търся, и ще изляза да те търся. А цялото небе до тебе било разхвърляно на облаци и ще се върна за пълтото, ще се ръкувам, здрасти, с котката. Отново ще си взема шапката, ще се сбогувам с Богом, с котката и ще изляза да те търся, и ще изляза да те търся. А път е бил посипан с тръни и ще се върна за обувките, ще хвърля на леглото шапката, ще се ръкувам, здрасти, с котката. Но думите ще съм забравил, които трябва да ти кажа, а те не чакат зад вратата, не ги протяга окачалката. Тогава ще си взема шапката и котката ще сложа в нея. Тогава ще си взема шапката и котката ще сложа в нея.
нощен хоризонт. И в нощен хоризонт на финала на гостуването си Гриша Трифонов и Мария Дамянова в навечерието на техен спектакъл, който трудно определим жанрово, поне според думите на Гриша, но се води като музикално-поетичен спектакъл. Да, ще има музика, ще има и поезия. Ще свириш ли? Да, всичко е на живо там, с китара, няма Симбек, няма такива неща. Мислехме го, че може да се пее така песните, но някак си преценихме, че е по-добре да е абсолютно чисто. Китара, глас и стихове. Да не използваме техника и така. Да, правилно решение. Неотдавна имах среща с моя публика и бях решил с един музикант на синтезатор да пее тази вечер. Не само, че го бях решил, ми точно така направих. И имаше реакция у хората. Ма къде е китарата? Ами тази вечер без китара. Искам пък и аз веднъж да бъда малко не толкова статичен, както винаги. Седнал на стола с китара в ръка. Не, нищо не може да замени. Това е човек с една китара на сцена. Това нищо не може да го замени. Дори и грешката, която ще направи, грешният акорд, който ще изсвири понякога, това, че няма да го изпее както трябва. Хората ценят точно тази искреност и непосредственост. Тоест да няма посредница между теб и публиката. Ако няма и микрофон, ако залата е малка, още по-добре. Да, така, че... да. Магията е пълна тогава. Един от тези 20 града е Барселона. Град, в който сте били, град, в който сте живели или град, за който си мислите, мечтаете? Никога не съм бил. Това е една от мечтите ми. Барселона е една от мечтите ми. Другата е Куба и другата е Волга. Е, имаме още няколко, да кажем, потребни, но тези са... знам, че някой ден ще отида. Най-вече Барселона, искам да видя катедралата на Гауди. Това е такава метафора на творчеството въобще и на човешкия дух. Представи си, те строят вече над 100 години. И когато дойдат новите строители, не събарят това, което е съборено преди тях и да кажат, тие нищо не разбират да са градили до сега, а почват да надграждат оттам нагоре. На нас малко това ни липсва. Не само на българите, на Балканите въобще. Това да продължиш нещото, което други е започнал преди тебе. А не да го събориш и да кажеш, сега ще ви покажа как се строят катедрали. Да не говорим, че адски красива и самия град Барселона, това, което сме виждали и на филми, и снимки, и всичко. Но тази катедрала, и всъщност то стихотворението е за катедралата. То не е толкова за града Барселона. Да, имаме връзка в скайпа с слушател от Канада, Стоян Пенев, град Ниагара. В скайп, сега ще видим връзката дали ще се осъществи и дали ще бъде добра. Само секунди ни трябват. И може би имаме вече шанса да се чуем. Ало? Да. Трудно е понякога в скайпа тази връзка и имаме. Стояне, здравей! Добър вечер! Добър вечер! Желая ви щастлива нова година на всички в студиото. Искам да ви поздравя за това, което правите, защото в моето сърце има място за творците, които творят чисто и красиво. Искам само да кажа нещо, че според мен изкуство се ражда само когато има болка или когато радост. Средно положение няма. Абсолютно е верно. Поздравявам ви. Поздравявам ви. Ние също. Да, благодаря. Благодаря, Стояне. Пак по повод на това обаждане или на някои от тези обаждания, които ти провокираха по някакъв начин, спомням си за един период от така ранната демокрация, доколкото може да бъде демокрация тя, след промените, когато изчезнаха вицовете. Спомняте ли си? Да. Не мога да фиксирам точно годините, но преди това имаше и за Тодор Живков, и за какво ли не, и за кой ли не, и непрекъснато се раждаха и генерираха нови вицове. Даже аз знам вица за Милко Балев, но няма да го казвам сега. И в един момент край, изчезнаха всички вицове. Което беше много страшно.
Няма, още не са се установили кои са героите, за които ще измисляме вицове. Не, не само това беше причината. Вицовете изчезнаха тогава, когато и колите изчезнаха по шосетата. То тогава когато, и сирената изчезна. Когато всичко замря, когато просто живота като че беше спрял. Да, така че, наистина, не страшно ужасяващо е, когато хората, създаващи изкуство, спрат да го правят. По една или друга причина, независимо каква е тя. Но при вас, надявам се, това да не се случва. И не само при вас. Не само при нас. Аз се радвам, че случва. Мария казва, да, че ние общуваме с много млади хора, пишещи и не пишещи. Идват и на гости, виждаме се, говорим за нещата, които ги интересуват, четем неща, които брилянтни млади хора, поети, които нямат нищо общо с това, от което всички се оплакваме, от бездушието, от незаинтересоваността. Това са хора с отворени очи, отворени сърца и аз много се радвам, че ги има. Слушат не и в Мадрид, ето. В Мадрид не слушат. Не е Барселона, но все пак Испания. Абе, наблизо е. Ревностен почитател на нощния хоризонт Румен Камбуров. Mm-hmm. Поздрави на него. Той работи обаче до късно. И затова и по-късно се появява в скайп явно и на... Между другото има още една връзка с Барселона. Да. Половината от моя роден град Хармали, хората са в Испания. Айде, не са в Барселона всичките, но са там. И от моята къща има двама души, които са там, брат ми и племенницата ми са в Испания. И някак си Испания ни е станала едва ли не близка с това, че нашите съседи, нашите роднини са там. И ние си говорим с тях. И това е. Ще си идват ли испанците? Няма ли да си идват? Така че има и другата връзка. Не е само катедралата на Гауди. Добре, аз ви пожелавам тази година вие да отидете при испанците. Вие българите. Да. И да видиш тази катедрала. Другия град, който е извън уж, е извън Югоизточна България, е Одрин. Но той си е изконно български град и си е от Югоизточна България от всякъде. Да, след това като пишеш за Северозападна и Югозападна България, може да откриеш много такива градове, 100%. Ето, поздрави на Румен Камбуров, добре дошли и на нощните гости. Би добре дошли, ама трябва да им кажем и лека нощ, защото нощните ни гости си тръгват след секунди. Много им беше приятно, че гостувахте на нощния хоризонт. Успех желая на този спектакъл. Пак припомням, 18 часа, Столична библиотека. Зала Надежда, понеделник. Ето този спектакъл, който си струва да видите. Само да припомним и името му. Градовете, където оставаме. Това е спектакъл на семейство Гриша Трифонов и Мария Дамянова. Ама и тя е Трифонова, с тире обаче. Тя е Трифонова, да. Което съхранила се тя другото име. Борбена душа. Добре, благодаря ви. И ние ти благодарим. С слушателите продължаваме до три. Каналът е под ута тъмна вена и мостът не е място за любов. Не чакайте от тук да мине сена, не сте на моста Мирабо. Не сте на моста Мирабо. Това е лъвов мост, лъвът от камък. Нима за жажда намек е в нощта. Тъй както в канала няма намек, няма намек за истинска вода. Каналът е под ута тъмна вена и мостът не е място за любов. Не чакайте от тук да мине сена, не сте на моста Мирабо. Не сте на моста Мирабо. Това да рукне лава, когато някой лъв се разреве.
Но все така под Лъвов мост минават ли минават изхвърлените наши часове. Каналът е под ута тъмна вена и мостът не е място за любов. Не чакайте от тук да мине сена, не сте на моста Мирабо, не сте на моста Мирабо. Сълъви, а он за фандала патри, круасан, Зинедин Зидан, Paris Nights, ау, това беше на английски, пардон. Хоризонт.